драги приятели! За мен е удоволствие да стана пред вас и да ви информирам, че Българският червен кръст завършва една изключително голяма, сериозна програма в полза на българското общество, която разработихме заедно с Американската агенция за международно развитие, чрез глобалния апел на Международната федерация на дружествата на Червения кръст и Червения полумесец. Тази програма се казва Дейности в отговор на COVID-19. Благодарение на тази програма, драги приятели, ние успяхме да стигнем до близо 30 000 изключително нуждаещи се хора от помощ, също и до близо 3000 дечица. Тази програма включваше не само едно подпомагане, материално подпомагане, но тази програма в себе си включваше изключително и психологична помощ на хората, защото ние знаем, че тази пандемия, в която ние вече една година живееме, създаде доста проблеми на много хора. Така че с нея, мога да ви кажа, ние осъществихме нещо много сериозно. Ние отново подадахме ръка на хората в нужда и ние помогнахме на много от тях да се изправят и да вярват, че нещата ще бъдат по-добре. Ето това е Българският червен кръст. 143 години в полза на българското общество. Благодаря ви и нашата сила е във формулата, която ние сме създали, а тя е обединявай и решавай. И аз вярвам, че за в бъдеще ние отново ще бъдем заедно, за да може ефективно да помагаме на хората. Благодаря ви. Здравейте! Аз съм Деница Баромова и съм координатор на програмата Дейности в отговор на COVID-19 в България, която е програма на Български червен кръст. Програма, която нашето национално дружество защити вследствие на подаден проект за подпомагане на цялото население в България и успя да спечели в рамките на глобалния апел на Международната федерация на Червен кръст и Червен полумесец. Финансирането е директно от Американската агенция за международно развитие и продължи 6 месеца, като финансирането за тази програма е на стойност 500 000 щатски долара. В рамките на тази програма се осъществиха изключително много дейности, които са част от целия отговор на Българския червен кръст за подпомагане в тази пандемична обстановка. В рамките на програмата достигнахме до близо 300 000 души и всички дейности са осъществявани от огромен екип от хора, които участваха и в подготовката на това проекто предложение и продължават да работят и в наши дни, включително и всички наши доброволци и щатни служители, които продължават да са на терен и в цялата страна. Дейностите, които достигнаха до 300 000 души, са предоставяне на 30 000 хигиенни пакети на социално уязвими хора и семейства, предоставяне на сесии за промоция на хигиената, достигнали до 430 души. Осъществихме, Български червен кръст подготви 3 онлайн курса за подготовка на теми хигиена, промоция на хигиенни практики, умения за живот, които подпомагат в работата ни в ежедневието и справянето с стреса и дейност, която е насочена към подготовката на всички доброволци, които биха искали да бъдат част от операциите на Български червен кръст, за да могат те да бъдат готови и част от нашата организация и дейностите. Тези курсове достигат до 3 000 души близо в цялата страна в момента и се изгради контактен център за психосоциална подкрепа, който е базиран в Пловдив, но целите са му да покрива цяла България и да бъде национален, какъвто е той. В момента в него имаме 400 консултации и 400 души, които са консултирани. Онлайн чат за психосоциална подкрепа достигнал до 350 души, психологически, директни, професионални психологически консултации до 750 души. Един национален екип за работа в подобни кризи от Националния екип за работа при бедствия, аварии и катастрофи на Български червен кръст. И Български червен кръст е подготвен вече за директно кризисно незабавно подпомагане с ваучерни и кешови системи. Тук в момента се намираме и в новосъздадения кризисен оперативен център, национален център за работа в кризисни ситуации, за директно взимане на ръководни решения в подобни кризисни ситуации.
Естествено, подобна пандемия не остава на последно място и информационната част. В рамките на тази кампания, на информационната кампания "Направи го за тези, които обичаш", Български червен кръст достигна до близо 200 000 души с 350 близо публикации в всички медии. Това, което е постигнато в рамките на тези 6 месеца, отново казвам, са на базата на много хора, на работата на тези много хора, на екип от колеги, екип от доброволци, които бяха част в целия процес. Как са се осъществили тези дейности, ще видите в следващото видео. School in Boyaruo, where I joined the BRC team and municipality officials to give activity kits to all the little school children here. I also saw the Hot Meals program and how it's distributed to the schools and the good work that BRC has been doing here. It's been a true pleasure and honor to work with the fantastic team at the Bulgarian Red Cross to distribute and to implement the USAID funding that the US government has given to Bulgaria. It's been a wonderful experience, and I thank everybody for their support. Да представи откриването на контактния център, който е ситуиран, контактния център на Български червен кръст, който за момента е ситуиран в град Пловдив. Намираме се сградата на областната организация и дейността се приема на работата на психолозите с огромна благодарност на хора, които пострадаха от коронавирус, хора, които изпаднаха в социална изолация или безработни. Тази пандемия доведе до кризисни състояния десетки граждани, не само на България, на света. Това, от което всички ние имаме нужда, е от психологична подкрепа.
В резултат на нашата работа, изводи, анализи, поуки, се стигна до създаването и реализирането на контактния център за психологична подкрепа. В днешния ден на неговото откриване, 23 февруари, работят регистрирани 13 професионални психолози, които са доказали своята квалификация, опит и предоставят психологична подкрепа на гражданите. Има възможност да се провеждат разговори по телефонните линии, има възможност да се получи консултация в виртуални кабинети и при по-тежки състояния да се посети кабинета за помощ лице в лице. Телефон е 0800 114 66. Обадете се, потърсете и ще получите подкрепа.